Аз съм Гено. Днес е 11 май 2015 година. От снощи съм на сух пост. Сухия пост, както знаете, е ограничаването или по-точно неприемането на храна и на вода. Реших да направя това видео, за да популяризирам сухия пост и гладуването като цяло, постенето. Първо ще кажа няколко думи за себе си. На 43 години съм от Пловдив. С гладуване или с постене се занимавам от 2010 година, когато бях стигнал невероятните 107 кг. Да, сега съм около 82-83. Снощи, като се претеглих на кантара, точно преди да започна поста, бях 83 кг. Не си поставям високи цели, разбира се. Нямам идея колко ще издържа. Може би 5-6, дай Боже повече, но не е задължително. По-важното е да се чувствам добре и в кондиция, защото през цялото време работя и се занимавам с другите неща, които са ежедневни за всеки човек. И така, с тези мои 107 кг какво направих? Ще бъда съвсем кратък, за да не отегчавам хората. Започнах с 20 дни плодове, чай и мед по метода на Лидия Ковачева. 10 дена захранване. След това минах на почти 2 месеца суровоядство с леки изключения. Хафвал съм си шоколад, сладолед. Изкушение. Риба, примерно, били сме на екскурзия, хафвал съм си пържена риба. Общо взето обичам сладките неща, но не злоупотребявам. След 2 месеца суровоядство направих воден пост 7 дни. Успоредно с баща ми го правихме, двамата. Той тогава имаше известен проблем с кръста и така решихме, и двамата го направихме. И той, и аз издържахме, разбира се. Той беше в болнични, аз бях през цялото време на работа, не ми пречеше по никакъв начин това на работата. Единственото, което ми се случваше, леко замайване, така както се седя, при рязко изправене и като направя 2-3 крачки, ми се завиваше свят. Трябваше просто да се хвана за някъде за стената и след 4-5 секунди се оправям. И така. И общо взето за 4 месеца свалих 28 кг по този начин, като след 7-дневното постене на вода направих близо 10 дни захранване. Бавно, постепенно и много така бавно захранване направихме с баща ми заедно. И просто разликата беше огромна. Хората, които не ме бяха виждали в първи момент, много така стресните изглеждаха. Мислиха, че съм болен от някаква неизлечима болест. Странна асоциация. А истината е точно обратната, нали? Че човек, когато е по-слаб, се чувства много по-добре, все едно лети. Но трябва просто хората да го почувстват това нещо, а не така чрез приказки или чрез някакви писания. Друго е, когато е от първо лице, пробвано всичко. И така започнах всеки понеделник да ми бъде на вода, воден пост. Като водния пост беше
малко по-дълъг. Примерно неделя вечерта, като вечерям 7 или 7:30 най-късно. Понеделник целият ден ми е на вода и във вторник сутринта започвам вече с водата и чак към 9:30-10 започвам да ям плодове, фрешове или нещо подобно. Получава се над 36 часа воден пост. След това започнах с йога. Започнах с йога и там инструктор ми каза за сухия пост и реших да пробвам. Тогава замених водните понеделници с сухи понеделници. И така, от 2010 година до момента, всеки понеделник гладувам, независимо къде се намирам, дали работя, дали не работя. Изключения, разбира се, могат да се направят. Случвало се 4-5 пъти, не повече. Когато примерно си падне нова година, понеделник или някакъв празник, тогава измествам гладуването във вторник или в сряда, няма значение, но поне веднъж в седмицата задължително постя. По-нататък вече започнах да увеличавам тези дни. Минах на 2 дни, на 3, на 4 и миналата година направих 5 денонощия сух пост. Да, за хората, които не са чували такова нещо, наистина е малко стряскащо, защото всеки е чувал, че без вода не може, но факт е, че може и без вода. И така, започвам. Вече съм на 24 часа сух пост. Всяка вечер ще правя кратко видео и ще казвам още взето как е минало през деня, дали съм имал някакви кризи сериозни, дали съм работил, дали не. И накрая ще публикувам това видео, за да мога да помогна на хората, които искат да направят нещо за здравословното си положение, но малко не им достига. Снощи стартирах на 83 кг. Направил съм снимки отпред, отзад, отстрани и накрая на гладуването или на поста ще видим колко килограма ще сваля и още взето как ще се чувствам. Днес е понеделник, работех си нормално, 12 часа. Утре е ден за йога. Вечерта, като се прибера, ще направя следващото видео. Здравейте! Днес е втория ден от сухото ми гладуване. Вторник, 12 май 2015. Нормален работен ден си беше за мен. Отделих час и половина за йога. Не изпитах някакви затруднения специално за йогата или за работата. Започна вече дъхът да ми мирише на ацетон, което е нормално. От втория, третия ден е напълно нормално да се промени дъха. Това е признак, че тялото се чисти. Започна и леко да ми се замаява свят, когато седя и изведнъж по-рязко стана. Ще го имам предвид това нещо. Да ставам по-плавно, по-бавничко, за да не ми се случва това замайване. Иначе всичко е нормално. Продължавам. До утре.